Четирима сертифицирани зумбо инструктори от България ще вземат участие в провеждането на фестивала. Домакин и водещ на събитието е зумбо инструкторът Пламен. Първо ще започнем с Strong Nation, интервална тренировка с много упражнения на фона на модерна музика и вече после 2 часа и половина е самият зумба фитнес маратон, в който може да вземат участие всички, които просто могат да танцуват малко, много, така че всички могат да се включат в този 2 часа и половина маратон танцовален по зумба фитнес. В програмата са включени всякакви стилове музика, така че за всеки дошъл да има по нещо. Целта е на събитието да присъстват максимален брой хора, които са не спортуващи. Тоест събитието е за всички граждани, подходящо е за деца до баби и дядовци, също могат да се забавляват. Облеклото спортно, така че да им е комфортно, маратонка е най-подходящата обувка. Организаторите се надяват да успеят да превърнат предстоящото събитие напред годините в тридневен национален фестивал. Оттам нататък вече да няма COVID и да се превърне в международен фестивал. Смятам, че Горна Оряховица наистина може да посрещне доста гости и да бъде интересна дестинация за културен и спортен туризъм. Зумба фестивалът ще се проведе на 15 май на площад Георги Измирлиев от 16 до 19.30. При лошо време събитието ще се състои в спортна зала Никола Петров.